Добър вечер, София! Добър вечер, София! С Роман Михайлов. И така, скъпи приятели, в този час, 18 часа и 39 минути на вълните на Радио София, гласът на столицата, ви казваме добър вечер. Аз съм Роман Михайлов, тук до мен усмихната Мария Бояджиева, а за звукорежисьорски пулт вече Деси Георгиева. Ще ви правим ние тримата една хубава тройна готина компания чак до 20 часа. Започваме с темата, която я ви анонсирах преди малко. Сега на телефонната линия е Владимир Колев от Сдружение Куб Железопътен моделизъм в България. Казваме добре дошъл, макар и по телефона, как сте? Добре съм, благодаря. Очаквах ви. И ние ви очакваме с нетърпение да ни се включите по телефона, защото има определено за какво да си говорим предвид тези прекрасни макети, мини макети, които правите на всякакви неща, свързани с транспорт, с влакчета. Наистина съм... Най-вече с това. Най-вече с това. Най-вече с железопътния транспорт. Наистина са много впечатляващи и страшно детайлни. Може ли да ни разкажете малко за историята на клуба? Разбира се, Клуб Железопътен моделизъм България е сдружение с нестопанска цел в обществено полезна полза. Ние сме учредени преди 11 години и от тогава развиваме и популяризираме железопътния моделизъм. В момента клубните ни помещения се намират на Централна гара София, където така национална компания Железопътна инфраструктура ни подаде ръка, за което сме много щастливи и благодарни, като така да се каже, се намираме точно на мястото си. Абсолютно. В центъра на събитията. И така. А значи човек може ли, не знам дали сега нали, в тази обстановка, но като цяло може ли да дойде при вас и просто да разгледа нещо като музей? Да, в момента ситуацията не е много подходяща. Дори сме сложили и съответни табели, които така да възпират почитателите на ЖП моделизма, но живот и здраве, някой ден, когато така се върнем към нормален живот, хора, които така харесват, имат интерес към хобито, могат да ни посетят по време на така наречените отворени врати, които по принцип, без сега, които по принцип организираме в всяка последна събота, а може би вече и неделя на месеца. Тогава входа е абсолютно свободен в нашите клубни помещения, които не казах преди малко, но са две и в тях са разположени нашите макети и модели в различни мащаби. От мащаб се разбира големината на моделчето. Да. Има няколко мащаба, ако ви е интересно, мога да ви кажа. Да, разкажете какви са различните мащаби и от какво зависят? Да, ами мащабите, които са популярни, така не само у нас и в Европа, няма да е малко да се каже и в света, са няколко. Това са H0, 1:87, е намалението от действителното. Mm-hmm. Това е всъщност най-популярният мащаб в световен мащаб. Да. Да. Следващия е ТТ. Mm-hmm. Той е 1:120. Пак това означава намалението. Mm-hmm. По-популярен като че ли е в Европа, като възниква по време на социализма. И така тогава е по-разпространен точно в соцблока, но това и общо взето е доста така популярен мащаб вече, защото позволява на по-малко пространство да се положат повече макети и модели, без това да влияе върху така тяхната детайлност, което в нашата среди е много важно. Mm-hmm. Следващият мащаб, който бих могъл да така да опиша, това е мащаб M. Mm-hmm. Той също е много популярен. 1:160 е намалението. Mm-hmm. И последния всъщност, който имаме в нашите помещения, това е Z. Той пък е 1:220, съвсем мъничък. Wow. При този мащаб, да, на съвсем малко пространство, например нашия макет на моделист, член на нашия клуб, uh-huh. е така едно сериозно коловозно развитие с една голяма гара, с много
така релсов път е разположен буквално на 2 метра на примерно 30 см ширина. Може да си представите колко мъничко е това и едновременно с това позволява така да се, да се осъществи едно сериозно развитие железопътно. Това са мащабите. А добре, обикновено правите примерно макети на вече съществуващи гари, вече съществуващи композиции или пък си измисляте вие? Ами и едното и другото. В интерес на истината, още от учредяването на, на клуба ни, така решихме да заложим на българското, като в момента, макар и така клуба привидно да не е много на много години, в момента имаме една много сериозна колекция от модели на български подвижен състав, включително и български гари, които, разбира се, тъй като няма такъв производител, който да ни ги предлага, си ги изработваме сами. Така че хем имаме от едното, но имаме и, да кажем, модели, които се предлагат от западни производители, но които в България са идвали като единици подвижен състав в истинските ни железници и които ние преправяме по начин, който е абсолютно едно към едно към нашите, т.е. имаме и такъв подвижен състав, който е на практика готов, но преправен в ювелирно качество буквално. А мен ми се иска да разберем и всъщност и нашите слушатели да разберат колко време отнема за направата на един такъв макет. По принцип времето е много. Защото човек, ако е наистина прецизен и желая нещата да се получат качествено, а така смея да твърда и с гордост го казвам като председател на клуба, че членовете в него са точно такива, които така търсят съвършенството едва ли не. Всъщност изработването на един модел или макет отнема много време. Ще ви дам пример със себе си. Аз си занесох в клубното помещение и там може да се види моя макет, който вече повече от 10 години го правя и все още не е завършен. И дори мои така колеги по хоби се шегуват с мен, че това е един безкраен процес, който ще ми отнеме поне още толкова, ако не и толкова по толкова. И това се дължи и на така вътрешната потребност на човек да подобрява нещата, да ги усъвременява, да ги доближава до наистина до съвършенството и може би в това е един чара на това хоби, че така позволява едно постоянно развитие, което пък не спира пламъка в нас. Действително е много интересно хоби, обаче аз много се чудя, защото примерно има хора като мен, да речем, веднага давам се себе си за пример, които когато правят нещо толкова мъничко и толкова пипкаво е думата, съжалявам, не знам дали звучи добре, но това е думата, пипкаво, те страшно много се изнервят, аз в случая. А на вас успокояващо ли ви действа или вие понякога също ви се случва така леко да се изнервите на нещо, когато не се получи както искате? Да, аз също съм човек, като всички останали, но искам така да ви кажа, че всъщност ако нещо ме е научило на търпение, това е точно хобито. Ето. Защото за да наистина, за да се получи нещо добро, качествено, човек трябва да е много търпелив и иска, ако иска да се случат нещата, трябва да се научи на търпение и на железни нерви. И аз смятам, че поне по отношение на хобито съм го постигнал това и наистина не се ядосвам. Супер, браво! Към настоящия момент. Но не винаги е било така, уверявам ви. Казвате, в началото не са ви били чак толкова железни нервите. Да, абсолютно. А какво друго учи всъщност? Какви качества възпитава това хоби? Защото пък може би доста деца или тинейджери биха се увлякли по него. Какви други качества са необходими и възпитава то?
Да, за моя радост в последно време така има доста интерес от млади почитатели на хобито и мога да кажа, че те така са учили с какво да се занимават, защото това хоби така ни кара да се учиме така комплексно от нещата, защото първо, за да се направи нещо, трябва да имаш точно око, което също се изгражда. Да. После пак, и вие казахте преди малко, търпение. След това, за да се така докоснеме до реалността, т.е. когато един човек като вас, например, без да искам да ви обида, но вие сама казахте, че не сте се докосвали до сега, но когато дойде да в нашите помещения, общото впечатление винаги е било, че се така е удивен от това, което вижда, а това се постига само с много знания. Тоест, за да се направят тези неща, трябва да си малко математик, после трябва да си малко инженер, след това трябва да си малко творец. И в този смисъл хобито ни така изгражда комплексно в доста отношения, но преди всичко така в точните науки може би, макар че не е задължително това, защото пък за да се например състари един модел, тогава трябва да си и художник. Така че буквално се развиваме във всякакви посоки от живота ни. Страхотно звучи това, което виждаме също на вашата фейсбук страница Сдружение за железопътен моделизъм е също жесток. Един последен въпрос към вас. Кой е, на колко години е най-малкият ви член на клуба? Нека да помисля малко. Мисля, че е на 9 години. Или 10. Не съм сигурен. Да. Хванахте ме неподготвен, но най-малкият ни член дойде наскоро в клуба ни и все още е на тема каране на влакчета. Което ние сериозно така се надяваме да промениме, защото нашото хоби не е само каране на влакчета, но е и творене. Така че и това е целта, така наши малки приятели да идват при нас, за да може да се научат на много повече неща от едното каране на моделите по трасетата ни. Ясно. Супер. Много любопитно звучи, наистина страхотно хоби. Много благодарим на Владимир Колев от Сдружение Железопътен моделизъм България. Наистина, слушатели, ако имате възможност, когато имаме възможност всички, да? Може да посетите Фейсбук страницата на Сдружение Клуб Железопътен моделизъм в България и да разгледате и тези прекрасни и помещенията. Да, иначе сега имаме възможност да посетим Фейсбук страницата, да. И да се насладите на тези макети. Ние продължаваме с музика и след 19 отново с любопитните и хубави теми на вълните на Радио София.